Здравейте, здравейте! В това видео ще си говорим за душманите, така наречените по модерния начин хейтъри. Откакто почнаха да ме плюят, ми натренираха психиката. Още повече ме нахъсахте. Вие, точно вие. И аз се нахъсвам, ама вие още повече ме нахъсвате. Не знам къде сте се скрили. И аз ти го казах нарочно, за да можете пак да ме нахъсвате, защото вие си нямате живот. Вие дет плюете. Нямате живот. Вие нищо не сте научили. Научили сте са как само така, дзара, тито, да пишете коментари. Тито. Ти сте се научили, друго не сте. Даже не ядете. Само за да плюете хората. Не ядете. Не ви се яде, не ви се става от компютъра, от легото. Не ви се става да ядете. Само за да плюете хората. Вие хора, защо като си нямате живот? Защо плюете другите, за да си нямате те живот? Да го направите те. Защо? Че вие си нямате живот, попитайте някой ваш приятел. Нещо. То ви приятели не знам дали си имате, ама... То познати всеки си има. Аз имам познати има приятели, да имаш и друго. Както идеята и друга тема. Ама това е въпроса. Не да плюете всеки един. И аз вече не ви обръщам внимание. Искам да ви кажа. Аз това видео го правя специално за вас и заред вас. Го правя. Не, че ме изнервяте нещо, преди ви отговарях. Да. Това е грешка. Да ви отговарям. Имаше коментари, които сте ми ги писали на латиница. На шлёкавица, на маймуница. Има и коментари, които са грамотно написани. Уж! Ама те хейтерите, така наречените, търсят от интернет как да напишат едно изречение да му вържат края и да започнат едно изречение. Те го търсят от интернет, със сигурност, защото няма как един такъв човек да пише грамотно. И то в интернет. В интернет почти всички са неграмотни. Пишат на маймуница. Няма душманин, който да пише грамотно. Ти да го знаете. И когато някой ме плюе от тези душмани, не им съвръзвайте, не им отговаряйте, защото те търсят забавление, те търсят кеф, някакъв кеф за тях, защото те не знаят какво е забавление. Да се забавляваш, да правиш тренировки, това е забавление. Друго, забавление, да караш колело, да обикаляш някъде с колата, но внимателно. Друго забавление, футбол да играеш, някакъв вид спорт да тренираш, примерно такива, или да справиш тренировки вкъщи. Това е забавление. Но не да плюеш другите. Ти бе, дет само плюеш. Ти, след години как се виждаш? Да те питам. Тоест да ви питам. Как се виждате след години? След 5 години. Аз ще ви кажа как се виждате. Ако сте по-големи от мене, да кажем на 25-30 години, вие няма да имате жена, нито деца. Вие ще викате, че на 35 години е нормално вече да няма жена, да няма деца, да сте ергени. Стари ергени. Защото вие сте най-добър приятел с това нещо. И с клавиатурата. И телефона също. Нямате си истински най-добър приятел. Това ви е той. На вас. Вие как очаквате вие да си намерите някоя жена да ви хареса, да ви обича, такви си човекомразци, дето и себе си мразите, и другите мразите. Как се очаква да си направите семейство? Да си продължите рода вие, момчетата, дет ме плюете. То момичета за сега няма дет ме плюят. За сега момичета няма да ме плюят. За щастие. Той дема да няма се тъс. Вие как ще си изградите семейство? Как ще си направите семейство?
Вие бе. По този начин, като мислите. Как? Как ще се направите семейство? Кажете ми. Не бе. Аз ти го казах нарочно. Защото исках да ме нахъсам. По някакъв начин. Да ме нахъсам, да се засегнете малко поне. Да ме нахъсам. И заради това го казах това нещо. Заради това виках, къде сте бе хейтери, къде сте бе душмани, що няма плюти и така нататък. В краткото видео. Последното кратко видео. Заради това го казах. Защото не искам такива хора да има. Такива от моето поколение. Нищо такива да има. Вие, моето поколение, вие даже вече трябва да почнете да работите. Както аз правя. Както аз правя. Да събирате пари, първо. Аз стои, че съм харчил грешни пари, съм харчил, но знам как се събират. Трябва да почнете да работите. Аз съм на 19 години. Вие сте на моите години. Вие трябва да почнете да работите. Трябва да се клоните към бъдещето си. Има два разклона. Има два разклона. Само първите 16-17 години пътя е тей. И на 18-та и 19-та година това е. Има разклон. Защото вие като завършите 12 клас, примерно, като завършите 12 клас, трябва да знаете какво ще правите с живота си. Дали ще учите висше образование, дали ще работите, ще бачкате за малко пари, да не сте учили и да не учите повече, да бачкате и те, само пари да има. И дали ще сте добри хора или лоши хора. Това ви е разклона. Сега ви е разклона. Сега си избирате пътя вие. Изберете правилния път. И по тази тема за разклона ще ви кажа следващия път. Даже ще ви направя една схема за този разклон. Да ви покажа по-подробно за него. Не ми се сърдите, ама това е истината. Това е реалността. Той, че вие в миналото вашите хора, вашите приятели не са ви искали в тяхната компания. И той, че сте били затворени в себе си, не означава, че трябва да плюете хората, които успяват, които правят нещо. Даже да са сгрешили някъде. Не трябва. Защото тия думи, които сте ги изрекли, ще рефлектират върху вас. Казана дума, хвърлен камък. Това е. Не дейте да мислите лошото на другите. Защото, когато мислите лошото на другите, лошото ще падне върху вас. Ще имате лош късмет. Лоши неща ще ви се случват. Искам, когато говоря, вие да ме слушате. Да си правите изводите и тогава да нападате. А не да сте изгледали 30 секунди видеото, хоп, почвате да плюете. Не става. Искам аз да ви направя по-добри хора. Искам аз да ви направя добри хора с чисти сърца и бели души. А не някакви цял ден дет плюят, дето най-добрият приятел е това. Това дет свети. Сега светна, защото я разбутах. Ето аз съм се променил. Щом аз съм се променил, значи можете и вие да се промените. Това беше с мене.